Dobar večer, da je vaučo. Trazer čo, kučo, kaj ti si pri tas muzike, posnije ovi s to sjuta, že ne vije. Kak je bebco, Trazer čo, gogiliš, Niki, Milinče, zdravej, zdravej. Как сте, пичове? Влади, здрасти, здравейте на всички, здраво фенчо. Дай, здрасти, тъс път ти моля да почнем днес с нафаса. Ами, подготвил съм нещо много по-такова интересно, така че... Кучето го няма, тук съм кучето, бе, тук съм, бе, Милинче. Блъснати автобус. Еми, да ивал, аз спрях нарочно на средата на пътя и то е нормално. Да, това не беше в сметките на това да ме... да ме блъска автобус. Сега, следващото нещо, което искам да ви кажа е, че съм ви подготвил една нова мистерия, която е много прясна, много прясна, която я пуснаха от Rockstar, което изключително много ме накефи, защото благодарение, може би, на нас хората, които изследват света на GTA-ката, всъщност те ни пуснаха една подсказка, която може би така ще отговори на следващите въпроси или просто ще зададе нови, нямам представа. Никито, малфака, здрасти, има да играеш. CSGO, please. Никито, след като съм почнал на нещо, значи това е мой избор за в момента. Трейдваме в Steam. След какво да трейдваме, Венци? Заредила съм с телефона, бъди готов за... Не, Милинче, ти си го заключи и го изключи. И така, кучо, видя ли моето предизвикателство за тази вечер? Трезърчо, къде да го видя, бе? Къде го пиши това? Израел Фенчо, здравей, здравей. Дайвълчо, здравейте. Що не ми каза? Гогилиш, казах ти, може би нещо е зареждал. Здравей, отново.
Посети нашия сайт. Ето го и нашите котинци. Така, първото нещо, което ще отида да направя, е малко да апгрейдвам този джип, защото отдавна не сме го апгрейдвали. Не че е толкова необходимо, просто така и така съм с него, така и така съм го избрал. Искам да го направя. И после отиваме към мястото, където... Това... Сега... Бъде, няма, точно така, няма. Та, какво се случи тези дни? Rockstar в един от техните форуми пуснаха една снимка, която може би задълбочава мистерията около GTA-ката или по-скоро започват да казват, може би, едно по едно нещата, които са мистериозни. Здрасти! Шрихерс? Арената е скинове, аз ще ти обясня. Ми, окей, Венци, ако имам това време, защото аз наистина в почивката е ползвам за почивка. Firehunter, здрасти. Значи, един път да ни играе с вас, се изгаде повече, няма... Един път, какво? Ей, ми не, Никито Малфака, не. Ти знаеш, че аз не играя чак толкова често на CS. И важното е да правим нещата с кеф, а не заради нещо или заради някой. Това е много важно нещо. Така, коти, колко е 2 плюс 2? Тичам си по улицата и си мялкам. Ето ти вълка. Ето го вълка, бягай. Ейц, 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 ей. Нашето котинце е много умно момиче. Приветствайте го, той е от Варна. Добре дошло, момиченце от Варна. Здрасти, Вари, как си? Какво става? Какво изпусна? Кредец? Нищо. А просто малко апгрейдвам колата за следващото начинание. Това няма да го таковам. Мису ин... Лан, еди си какво там. Турбо? Имаме турбо. Малко само таковахме. Добре. Пак е нещо. Защото аз наистина ползвам почивката за почивка. Ами трейзърчо така си е. Криско, здрасти. Крадец, искам да ти кажа, че имаме изненада от Rockstar, която може би много ще хареса, защото задълбочава мистерията в GTA-ката и днес ще отим. Първият стрим само с GTA 5 ли ще има, защото никога няма време за втори. Никога нямам време за втори. И Зрелчо, винаги можеш да гледаш нашите повторения, съжалявам за което. Просто Need for Speed-а не е играта, която носи такова... Мене ме кефи, ама просто много малко може да я пуснем после, ще видим. Как мога да дойда при теб? Холибоус? Пресвети стопки, ами не знам, пич. Не ми пращайте покани за аудиовръзки в PlayStation 4-ката, особено ако не се познаваме. Никога за нищо на света няма да ви приема тези покани. Не си хабете джойстиците, батериите, кабелите и копчанцата. Моля ви се, няма смисъл. Никога не мога да поканя някого в аудио, след като не ви познавам или това. Трябва да сме говорили поне няколко пъти, поне случайно, нещо такова. Хора, забравете, просто няма как. Защото вие може да влезете и да ни напсувате. Така че никога няма да го позволя това нещо. Така. Колко е 1 плюс 1? Кажи ми, бре, вероятно ще каже правилното. Еми, откъде да знам? Не съм ти калкулатор. О, супер, котинцето е много. Каква е? Кажи ми, крадец отиваме точно към нея. Не се преценявай. Сега маркираме си. Не вярвам да те изненадам, но мистерията е някъде около Чилиат. Предполагам, че знаеш, че ще бъде там. Не знам, всъщност. Между другото, аз искам много искам да е от тази страна. Защо ме кара от тая да мина? Ами няма, аз ще дойда. Искам тука. Искам от другата страна да дойда. И така. Вари, Хенкел, здрасти, Криско. Конзолата ми изгоря от мълния. Сериозно ли бе, Криско? Здрасти, Хелбейт, здрасти. Аз съм Петко Димитров. Бъка, ами пича, вижте сега, окей, влез с мене, ела да видиш за какво става въпрос, имам нещо на ум и така. Кой е този котинци? Кой си ти бе? Откъде горе? Ами питай бе. Питай, представи се Трейзър, попитай нашето момиче, новото, което е в чата, не бъди такъв сега.
Това е новата ли, дето пуснаха снимката? Дето пуснаха снимката крадеца от Rockstar и отиваме да видим. Само че има една малка подробност, която кучето знае и имам чувството, че никой друг не е направил още връзката и много се гордия с това. Отиваме на мястото. Абе, ей! Гей, тая симулира, хвърли се на предния ми капак. Ей, дебелогъзло същество такова. Видяхте ли по месенджера снимката бъга с хеликоптера? Мисля, че да, Хенкелчо, просто извиняйте, че много не пишем, ама на малко в повечко ни идва всичко. Дайте ни малко време да подишаме и след това ще се оправи всичко. Просто сега не можем да смогнем на всичко, което искаме. Белина, здрасти, здрасти! Каква мистерия, пепсито, сега ще видиш, отиваме и пътуваме към нея. С бронирана кола сме, то няма значение общо взето с какво сме, защото мистерията е напълно безобидна към нас. За сега, всъщност не знам, нали, за какво стана на въпрос като цяло. Да отидеш в пещерата, където има чудовище. Да не отидеш... не знам къде има чудовище. Да, нещо такова. Моля те да влезнеш в дискусията, за да си говорим. Бъка, няма да можем да си говорим, не мога да разговарям с един човек, докато разговарям с още 50. И много ми е трудно, пич. Просто ти виждаш с Марти и с другите, когато говорим, хората, горките, една думичка не мога да кажат половин час. Особено се изисква диалог, аз просто не мога, пич. Всички сте ми важни, не само един, и затова по-добре, ако искаш, идвай след мене, отивам на интересно място и така. Сочко, влезе в опции и ме покани в сесията да вляза. Ама Холибос, ти защо не ми джойниш моята, бе? 25 човека може. Дай ми на моето и джойн гейм, джойн сешън, разбираш ли? И ти можеш. Аре, аз няма да затвори телефона. Не, Милинче, гей сега, гей. Ти такова е. Пепсто, здрасти иначе. Гого, забелява ли си, че в играта няма деца? Гого, да, няма деца, точно защото няма как да им позволят това нещо да стане, защото ще има убийство на деца, не се сещаш. И това ще бъде кофти. Аз знам, защото следя сайта на Rockstar, всеки ден съм за малко в него, за да видя дали има нещо ново. Сега твърдят, че това е тролска снимка, обаче аз нещо не вярвам в нея, защото има много доказателства в тая мистерия. И мистерията не е... Хубавото е, че мистерията не е от ден-два сложена, ами си е от самото начало, когато играта излязва. Който не е имал досег така хубаво до GTA-ката, изобщо си няма на представа за какъв по-дълбок смисъл става въпрос в тая игра. Видях Ели и се зарадвах. Хамилиона, днес се видял Ели и се зарадвал. Къде я видя, бе? Видя някой котенци ли? Филис, хай, Филис. Владимире, това ми е третото. Здрасти, е, Скаймастерчо. Значи, три за щастие, значи ще бъдеш много щастлив, Скаймастерчо. Да те поздравим най-официално. Здрасти, Legend of Ranger. Ари, как си? Това беше от този клип с потника и сините неща. Благодаря ти, добре. Това е отново отдавна. Аз имам компютър и бях ходил преди 6 месеца. Ами, не знам за кое говориш точно. Нямам представа. Но аз лично това тези дни го видях. Може на компютъра да го има, пак тук сега да го разкрият. Нямам представа, наистина. Просто сега го виждам, искам да ви го покажа. Но има нещо, което аз пък знам, което мисля, че може би другите не го знаят. Чат, кой има Майнкрафт купена, мога да ми направя як скин, всяк еди си какво. Чакай, какво стана, бе? Такова хейх, че съм я сама. Ама, чакай, бе. Защо ми се е махнало това за... Е, тук искам да дойдеш. Чакай, всъщност. Искам да дойдеш направо. Направо е тук, ела. Какво не можеш ли? Защото съм в тунел, бе. Е, да, вади, има кучета, има насилие върху животни.
Обичам ви, пепсито. Благодаря ти много. Здрасти, Bedrock Gaming. Как сме? Имаш бутон за резолюцията? Да, Израел Фенчо, знаем ми, знаем ми. Златко, здравей. Батъл Чикен, здрасти. Магито, здрасти. Благодаря ти много, добре. Моля да дръпна, да дръпна напред, защото тези минути са скучни. Какво се оля, Дас? Да дръпнеш напред, ами не можеш. Пипейн, благодаря ти. Така или иначе трябва да карам към мястото, не мога да се телепортирам все още. Какво става, Коти Геймс, сами какво да става, отиваме към една мистерийка. Кажи какво знаеш и ще ти кажа дали го знам и аз. Еми чакай, сега да отидем. Е, малко остана, айде. Мястото е далекичко наистина. Нали не се представяте, че някоя мистерия ще се крие някъде в къщата ви? Естествено, че трябва да е някъде на скрито място. Видях 32 котенца и 12 кученца, хамилиона, мали, къде си бил ти, бе? Застани да дойда. Застани да дойда ли? Как бе, холи, пресвети топки. Следвай ма къде съм, ти ма виждаш. Здравей, Влади, пак за малко да падна от стола, Нинса. Ама, не дай да вадиш краката на стола докато седиш, нали? Те се разбрахме вече. Страхотен джип си избрах за офроудските изпълнения тука. Сега ще отида, опа, ще отида точно на мястото. Радвам се, че го апгрейдвахме малко преди това, за да има така мощност, малко повечко. Оф, много обичам да карам на фарове, това постоянно ми ги изгася, много маят. Хенкелчо, ари, все пак мерси за щастията, Скаймастерчо, надявам се ти се пич и знаеш, че ти не знаеш нищо, аз знам, че няма ми се разсърдиш. Абе тия парашути, като ги видя, винаги ме карат на сила да скочим, знам, ще играеш ли после онази гоя, която ти трябва в вулана. Белина, ами иска ми се, обаче няма да мога, днеска не ми остана време да разпъна, все пак хора, неделя е. А пък вулана ми е тотално разкачен, той не е, е така хоп, топ, нали, цоп, служи, малко по-сложничко е. Вари, ниче ти, разменя Майнкрафт, ако... Добре, Хелбайтс няма да го прочета. Вари, нямаш ли по-бърза кола? Го-го! Ами то тук е точно, не ти трябва много бърза кола, честно казвам. Има много коли, как? Имам сигурно 20 коли, мами. Да, беше без да искам вчера. А, вчера го извади крака без да искаш, днеска вече те са приска. Ми сливам в парка, браво, хамилиончо. Еми, не знам. Може и да си я виждал или не знам къде ходи или през деня. Ни държа отчет. Как гледа филма след утрешния ден? Аз в момента не го гледам. Абе, какво става тук, бе? А, тук ли пътя? Да не загубим пътя само. Ей, това къде ни прекара през тези генгерлеци, хубави и красиви. Трябваше да дигна малко джипката, да може да не охлузе отдолу. Здрасти, Криско, пак, здравей. Какво правиш? Вари, аз май се сещам, няма да казвам, разваля и зната. Ами, крадец, няма проблем, но тук. Но този пич е много забавен, благодаря ти, Пипейн, ако говори за мене. А пък може да има и някой друг пич. Ами, който е нов, мога само да препоръчам да ни види YouTube канала, да ни види сайта kotiproject.bg. Може да се запознае с нашия прекрасен модератор Котинци. То по-скоро не е модератор, по-скоро си е забавлителна кукличка. Ма Владо, аз няма да ти се разсърдя, не защото аз съм пич, а точно обратното. Благодаря ти. Абе, кой този е? Кой си ти, бе? Ма аз не те знам кой си, бе. Що те приех вътре? Ма чакай, кой си ти? Ти си един квадрат... Не, бе, абе влез вътре, бе. Абе влез в колата. Да, бе. Ти ще ме убедиш да сляза от този джип и да седна над него мотор. Добре де, айде. А, ти искаш да влезеш да си маркираш маркираното. Добре, добре. Така, пичове. Ето го отговора. Така, надявам се да не е била снимката от много време. Поне сега се появи една снимка в сайта на това. Ще има ли Drive Club, Нинса? Куче, благодаря ти! Стикито! За!
Моля, моля, ама добре си ни дошъл и защо това прасенце тъжното? Здрасти, кучо, Розган, здрасти, здрасти. Даниел Хузи, аха-ха-ха. Така. Така, пичо, аз с колата ли да отида? Ай да не губим време, ще вземем колата. Ще вземем колата, защото то... Айди, холибол, сидвай! Може линк към сайта, сайта ни е... Да, ето всъщност... ето нашия сайт. Е, това го знам. Чакай, чакай. Чакай малко. Ари, къде отиваш, Никито Малафака? Така... Сега вие го знаете. Тони 593, благодаря ти много. Нищо, сигара пиша. Аха. Да играе с теб. Пипейн, може. Аз съм на PlayStation 4. Помня ли бе тъпокоте? Да, много е умно. За една нощ, защото не знам гледам бъдмизлен филм, да сега с дигита хубаво прасенца пускаш. Много се радвам. Има ли ревю на мишката? Моля ви, пишете на кирилица. Все още не сме готови с ревюто. И стига с този скити. Да, мъча се, давам всичко от себе си. Каква порода си. Мога да ти пее на уши. Значи някаква милинче, някаква много такава порода, що може да пее, което някой фаун не става. RIP Headphones Users. Така ли? Много ли е силно? Еми, аз усилвах малко. Аз усилвах заради песничката. Ето, ще намаля, няма проблеми. Казвайте ми, защото то така малко, нали... Така. Лекичко е. Крадец, крадец. Пиши, искам да пишеш крадец. О, луйте, как сме? Здрасти, супер диджей. Здрасти, здрасти. Здрасти. Понамалил съм звука. Хелбейтс. Пей ми е. Ако не знам, сега утре ще знам. Мърмял. Не знае песни още. Скаймастер трябва да научи. Крадец, пиши ми къде избяга. Точно сега искам да си тука. Русоварненско лично коте. Благодаря ти, Айди Хикс Геймс. Благодаря ти, Солядас. Покажи. Ние загарям по шанс. Ясно, Криско. Така. В сайта на това се е появила снимка. Сега кога няма значение. Мене ми хареса самата снимка. Снимката е било нещо като е този поглед, нали, естествено без нас. Някакво е такова. Виждало се, Израел, яки игри в сайта. Благодаря ти, Израелчо. Виждала се вратата с номерчето и с всичкото. Нали, ясно е, че тук има нещо, има странно нещо в тая врата. Не е ясно, нали, водеща на къде. Мене по-интересното ми стана ето това. Ама аз защо не съм активен? Ме, нищо де. Чакай да соча. Не, бе! Не това, бе! Не и това. Не това! Абе... Оф, добре де, не мога да соча. Тези хора, ако те отстримали са, да, един е бъка, другия е... другия е пресвети топки. Никога се времаца. Кой е първото, кокошка или котето? Давай, закосвам ти крадец. Виж сега, забелязваш ли номерчето, което го пише там? Забелязваш ли ти? Охо, тук е нещо нова лента след климатика. Да, супер диджейче. Еми, трябваше да сложим, защото поне хората да знаят за какво правим всичко. Много смешно това. Куче бе, Тони, благодаря ти. Вари, вече ще съм по-активен в чата, котинци. Имайте на предвид, че след всеки нов въпрос, ранки на няколко минути, който те помнява повече, ако го питате отново, ще ви отговори. Вау! Значи, имате си работа с изкуствен интелект от ново поколение, което може някой да се влюби. Знаеш ли?
Знаеш ли, че един път едно куче ми подгони? Така, кредец. Та, това Т01, ако си спомниш, беше и в там, където можеше да се влиза горе в онази сграда. Здрасти. Купили климатик, Колев, ми то хубаво да живеем и толкова лесно, ама не може. Сред 3 месеца ни освобождават парите хора. Няма как да купим климатика за сега. Спокойно. Ще се направи ревю с всичкото, не се притеснявайте. Страх от кученца, аз съм смил коте. Космонат Памук, розоварнен за кокоте. BGGMP, здрасти! Никита Мафака, какво правите тука? Ами тука какво правим? Сега, ти остай какво правим тука. Въпросът е на другия край на този тунел, какво има? Кой е днешния бък, супер диджей? А по-скоро не е, че бък. Ами, една мистерика, която... Може би навързвам малко в повечко от това. Оп, че ме удари, бе, типа Holy Balls, и ти. Живо ли сме? Ай, бе, кучо, малко вълче. Моля ли те да влезеш в дискусия, за да ми говорим? Бъка, окей, пича, ма малко след малко. Не мога да говоря с един човек. Говоря с много хора в момента. Майкъл? Кажи ми някой вид, или как, не знаеш. Не си по-умен от мене. В някакво лицето на кучето изглежда се едно, иска да изяде някого. Еми да, като се концентрира, Венци, направи каскада. Мистерията е нищо, Никита Мафака. Не, сега, мистерията, която никой не свързва унази врата, която бяхме там, и вратата, кажи, интересно ми е. Това другото нещо, което е, предполагам сте разбрали за онази лампа там. Тоест, всъщност, знаете ли за лампата, която свети напред? Вали, трябва да направиш чат с кучето. Може да е магистрала. Вали, бота е много лош, каза Нинза. Куча, котинци, кучо, Влади ли е? Кое е първото, кукашката или котето? Така. Кажете ми, че нещо... Здравейте, игра. Кажете ми, че знаете нещо за лампата, която премигва странно отпреди. Която премигва странно от ваша страна. Кредец, знаеш ли за лампата? Интересното при тая лампа... Че определено има някаква връзка с цялата тая мистерия. Защото... Защо не си лоша, бе, шматко? Така, пътата. Да, поне аз се знам, цифрите са еднакви, има нещо свързано. Не знам, вали, нищо няма... Нито пе, но скоро ще имам. Така, интересното е... Абе, пичове, спрете се малко, е, хора. Спрете се, защото... защото много лесно е да таковам. Малко се спрете. Така, лампата, приближавайки лампата, ще се дигна камерата. Започва да мига в Морзовата азбука. Ден като тръгнеш. Забелязвате ли? Или по-скоро трябва да е нещо като вървение. И не е бък. И в никакъв случай не е бък. Просто вървите към лампата. И тя започва да ви мига точно като Морзовата азбука. Хоти, брави, един друг бот ми казва даже обратното. Виждам малко коте, не спомни на мене. Илюминади. Ако някой знае, Морзовата азбука да напише какво значат тези точици, тази точка, какво мига и какво прави.
После ще продължим нагоре. Т-01, може да магистрала, казва Колев. Магистрала за... Или просто път. Ари, това го знам, цифричките, има нещо свързано. Не жалях да го разбера всичко. Да, определено цифричките към всички интересни места са Т-01 или 01 или нещо подобно. Гогилиш, що плачеш? Ако някой знае морзо от азбука, моля да помогне. За добри цели ще се използва. Като ти помня, вече са 60 нови фрази. Браво да и Вълчо! Накрая да не стане толкова сумно, че тук е да почне да... Интересно ми е дали... Виж, гуглето най-лесно е. Ха-ха. О, какво правиш, бе, куче? Интересно ми е дали с кола се получава. Да, и с кола се получава същото. Ама трябва да се спрем фаровете. Това мига не означава ДАТ. Никито Малфага, точно най-вероятно ще е това. Волен, здрасти. Знате, че има люминати. Котката ми удра. Защо е Гогилиш? Така. Ще отидем горе на това. Ще отидем горе на... Абе, какво правиш, бе? Ма ти умря ли, бе? Ще отидем горе на тунела. Тъй като тук много, много са шумеше, не можахме да чуем и тропота. Я пресвети топки, при теб, да, стикито точно там е. Ама какво стана? Защо не мога да скача този връх? Уж ми е 4 по 4. Чакай бе, що се самоуби бе? Е, ти като слезе тя колата стана по-маневрена бе. Я ти бягай след мене, аз ще карам. Абе да му се не види. Аз искам да отида от другата страна. Това е лампата на илюминатите. Абсолютно лампата... Аз знам ЕСС, но друго не знам, но друго... Не, крадец, сега аз се поразрових, се честно казано преди стрима. Гошо, здрасти, здрасти! Ко правиш, от кога си тук? Гоша, извинявай, ако е тука. Ти или Поршето? Мърмял, мърмял. Тая котка ми е досва. Пепсито коя котка, бе? Котинцето ли? Тук съм Владка. Мигането на лампата, интересното е, че означава... Готови ли сте да знаете, да разберете какво значи морзовата азбука на лампата? Много просто нещо. Здрасти, Лудия. Петромирчо, здрасти. Какво стана, бе? Къде отидох? Къде е мъжкото коте? Не са иллюминати, ама с... Они де за... Мяу, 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 мяу. А, знам. Кажи, Гогилиш. Кажи, като знаеш. Сега не случайно върви тука. 0, 8, 9, 5, 3, много цифрички. Ай, да ти честит хубавия никнейм. Означава номерчето в тунела сигурно не е крадец. Означава едно кратко изречение и то е... Тук е. Какво е тук обаче? Наистина това значи. Сега другото интересно нещо е...
Другото интересно нещо е, което може би забелязвате. В момента аз съм на един черен път. И по карта, това Коти, да не вида, изобразява Ели. не. Честито 800 села в тубата, благодаря ви, хора. Наистина и аз видях, че са над 800 вече хората. Благодаря ви за доверието, благодаря ви за фаларите в, сабскрайберите в самия YouTube. Тук е, страх ме, Влади. Да, точно това, виж под моста какво има, дали има някаква пещера. Не, искам да забележите картата. Картата, как тук напреде, има път. Нали, това е път някакъв черен, определено. Само, че по картата, ето тук, картата твърди, че има някакъв път. И гледах разни видеа. Вау, здрасти, аз съм краката, здрасти краката, здрасти. И то ден стана. Ама Ники, то няма значение ден, то даже по-хубаво ден да е. Джели Геймър, здрасти, здрасти. Прибрав, че име буква и като нещо такова, да. Ботли, ами на вас ще оставя това удоволствие. Да виждате ли, пътя, който е изобразен на, картата, всъщност, пътя дори няма и, няма и дира, което е странно. Странно е да го има този път. Значи става въпрос за този път. Виждате ли го къде е пътя? Тук. Тук би трябвало, нали, реално да има Стикито, кучо, здравей. Какво да ти кажа? Какво прави Стики? Къпти Ютуба, всичко, Колев, ние Коти Проджект. Ако имах мафасин, щях да ти продам фафла за 1 лев вместо 50 цинки, за да ми направиш съп. Така ли? Много добре звучи, Солиадас. Пичове, аз от тука не знам кой искате от мене, ама накрая ще ви банна от сесията или там не знам какво ще ви направя. В момента аз гледам нещо си. Моля ви се. Така. Сега за по-наблюдателните преди малко, не знам дали видяхте нещо. Бака, молята ни ма би. Така. За по-наблюдателните тук преди малко, ама и ви ма изместихте от тук сега. Къде е началото? Хай, Влади! Влади ли спирали? Абе, този филм... Виж сега, гледайте! Чакай! Абе, стига, бе! Пичуе! Забележете линията! Забележете! Крадец, виждаш ли? Очевадно е! Точно пътя където е. Сега не мога да разбера точно къде е като вход или това. Не знаеш какви неща ме докара. Какви неща без тикито? Коти, продавам баплички за 5 лева. Браво, много се радвам. Пичуе, Коти, гледаш ли филми с кучета? Не знам дали гледам филми с кучета, ама не ми хареса, че умирам. Моля ви се, спрете се, пичуе. Аз ви казах, че няма да вляза в сесия и в момента няма да правя никакви състезаница. Защото ми е интересно нещо. Та така. Определено тук има нещо. Може би става въпрос за подземен път. Не знам. Но тази линия, която виждам тук, е не случайна и ще ви покажа на още едно място. Това не е бък, не е просто... Това създателите няма да го оставят така. Това място щях да ги убия уния. Мога ли да дам напред
Плиз, солидащо, не знам какво искаш. Вади, мале. Така, следваме, сега ще следваме горния път, т.е. пътечката, която всъщност виждате аз къде вървя, а пък де-факто няма нищо тук. И ще вървим по нея, докато видим нещо смислено, защото замислете се, няма логика да направиш карта. Ето аз къде съм. Карта. И този път или тунел или каквото и да присъства. И този тунел, нали забелязвате, че тази пътечка върви и отива в тунела, който бяхме. И отива точно на вратата, където пишеше те едно. Какво я търсиш, кой дразна ти е? Кой ти ботле? Гееш ли филми с кучета? Кой ти си? Да така, това няма да го сложат, няма да го направят случайно, със сигурност, при всички положения. Така, вървим се по пътечката. Ти какво очакваш да намериш по принцип? Ники, нищо бе, пич. Просто ми е интересно, защо... Защо има такъв тунел отдолу или път? А реално няма нищо. Я кажи кой те гръмна. Ами не знам кой ма гръмна, те и двамата ма гръмнаха, ама те са базикат нещо. Може би трябва да вляза в този пън, дали ще мога да вляза? Изобщо мога ли да се кача на този пън? А, мога бе. Не, надали това, този пън не е вход към нищо. То е ясно. Обаче заближете, заближете, че двата пъна са в една линия. Аре, защо не пробваш да взривиш вратата, дето пишете едно? Тони, ама нали видя, че този тунел всъщност... Сега забелязвате ли, че пъновете, така ги наречем пънове, виждате ли, че следват линията пък на долното? Това съвсем няма да е някакво никво. Не случайно. Само този пън обаче малко не се вързва, защо е там. И така стигаме до, така да се каже, началото. И започва пак с пън. Искам само да се загледам малко за артефакти, смисъл такъв, някакви линии. Това какво е? Определено това е някаква линия. Виж, крадец, гледаш ли? Виж, че кучо не се измисля. Тази линия не е случайна, направена е, даже ще кажеш, че са спрей някакво. Rockstar ще го продължат. Път е най-вероятно. Много филми гледаш. Гледай, Никито. Shadow Striker, благодаря ти много. Първо изява го кожигата. Кучето ми се изчупи крака, соля, да. Защо е? Чефо, мишката. Какво чефо е мишката? Интересно. Нали? Ама видяхте, уверявате си вие, че... Виж, тук продължава тая линия. Аре, тук няма. Тук определено... Определено нито е клон, да кажеш, някакъв клон от дърво. Не, и си е точно... Точно където е започва това. Да, виж, и тук го има. Това е като точно все едно чака да бъде изрязано или маркирано за изрязване. Виж какво е. Кой ти мразите? Поводя. Как ти казахте? Казах ти мразите. Обичам всички. Скачи от тавана. Промие го, това е работа на Илюминати. Баф, стикито как се е? Май си напушен, брат. Аз ли?
Не бе, пич. Който не е играл достатъчно GTA-ка, в момента даже не може и да оцени какво ви показвам. Моя състезание, да е статна състезание, смяташе, това е тунел, който се отключва с поредица от действия, казва Волен. Прекрасно, благодаря ти, Волене, това беше супер включване. Апа, здрасти бе, здрасти маняк, здрасти, хай коти, мистър хакер, здрасти. О, Ярославчо, здравей, здравей, вади, запри този бот, че само дразни. Еми, той, който се обръща към него, ще го запрем, ще го запрем. Цял за дойден, не знам, не знам, стики. Кучо, сега какво ще правиш? Изрелчо, не знам, пич, какво ще правя. Аре, FIFA 1, FIFA 12, Никито Малафака, нямам FIFA. Телефона ли си, здрасти. Ооо, Турбо Саламчо, здрасти, скоро здрасти на тебе. Колко най-много вилъри си имал. Колев, не ги гледам тези неща, вие ги гледате, следете си ги, за мен не ме интересува това. Колко сте толкова? И за един, за нула ще ги правя нещата. Тивам да си сложа пица, айде, девочо. Кучо, аз съм тук, Трейзърчо, баш пропусна. Тука мистерията, бе, Трейзърчо, ще еш да се включа в точка. Кажи на буката да не ме убивам. Да не ме убивам. Бука, не дей да убиваш, не дей да се самоубиваш, т.е. не дей да убиваш Holy Balls. Бъка, айде дай сега, дай, беше достатъчно търпелив, дай ми покана за аудио, ще влезем да обсъдим с тебе нещата, давай. Дай, не казах да си изкараш бутилка горяща, ми да ми поканиш в аудиото, молим. И да ни убиваш, пресвети топки. Да ни убиваш през свети топки. Ура, най-накрая! Какво е то? Заради да не знака и възле. Отиди при духа. При не знака и после отиди при духа. Стевков, аз духа съм го гледал. Първа част търсиш нещо. Не. От първа част търсиш нещо не е истинско. Коя е та първа част, бе? Никито Малафакъм. Кой изпуснах, не бях на че бях на рожден ден на сестра ми, да ти жива и здрава! Всичко най-хубаво! Спайдер БГ? Къде е той? Аз не виждам паяци, бе. Руславчо? Не се самоубивай! Не убивай Holy Balls! Здрасти, бъка! Здрасти! Видя ли линията? Видя ли? Мислят ма за лут. Оф. Да. Нали? А на тебе на мини мапа изписва ли ти се, че е път това? Да. Нищо готино. Изписва ми, че е като теч. Искаш ли се опитаме да го взривим нещо? Е, точно, не, точно тъс физиономия на лут ли направи сега? Имаш ли стики бомбита в повече, че аз имам една? Естествено. А? Имам 25. Знаеш кога служи една на дънера и една долу на пода? Примерно... Добре. Е тука на дънера. Кажи къде е? И една е тука. Чакай. На дънера. Пресвети топки къде? И там някъде долу. Пресвети топки, дръпни са. Аз не мога да скача този бе. Е тука ли? Е тука някъде бе. Чакай, пази се. Чакай. Пресвети топки. Абе! Извинявай. Коя линия, бре? Труп Сланчо. Ари, чао, не ми се гледа GTA 5, бизна ми изрел, чао. Пич, съжалявам много. Гръмни пъна. СВС, как си бе, СВС? Полейте линията с бензин и я запалете, казва Волен. Волен е. Интересно мислене, интересно. Ние къде се родихме? Ама сега вали. Къде беше това, бе? Аз къде се родих, бе? Чак. Виж ме. Виж къде си. Аз съм точно там. Къде съм, бе? Не мога да се намеря, бе. Чакай, идвам. Мене ма няма вич. Чакай, ето те. Няма, бе. Ала. Че, обърни се. Видя ли ми новата кола? Да. Коя е тя? Как е? Фото?
Стики бомби, да, стики точно бомби. Добър вечер, Вай, как сме? Сабертут, здрасти, здрасти. Назад бе. Влади? И, на екрана си. Ти пък стики бомби. Или пък скити бомби. Скити бомби са някакви много такива. Пресвети топки, ко правиш бе? Таманта гледат всичките и ти точно правиш пред минето. Стели, благодаря ти много. Направи просто седя в кенефа цял ден, защото имам конски забия, каза Лъчи. Не звучи добре. Не звучи добре. Така, добре, това... Абе, той е тунел, къв е, бе? Някакъв, той е влак. Тук е ама, добре, влака, ама... Чакай сега. А къде е он? Къде е изчезнал това пътче странното? Е, кое? Път? Пътче, пътче, пътче. Да, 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 да. Ела. Знаеш какво? Да, видях го, видях го. Я дай да паднем тук долу, бе, в... Нищо няма. Аз падам. Къде е? В влака там, където и няма ли нищо? Не, няма. Само един тунел, няма нищо в тунела. Няма някакви такива врати, където гледаш там. Ето изгря слънце. Кой има туба с бензин? Аз... Браво! Паек in the chat! О, паек! Давай, дали мухозола, спайдерчо, здрасти, здрасти. Тоя ден вечер, аз имам цел да попикая кучо. Но, ако, както никога до сега, целта съм си избрал Ярослав Стикито Турбосалам. Купи с Dead by Deadlight. Много е страшна, много е страшна. Запали го, нищо не става. Ама поля ли линията? Влади, да гръмна ли? Да, оцелиха, ама то се разпали дървото. Ами да, то точно. Чакай бе, ти, не бе, ти си на грешното място бе. Не бе, човек, аз там имам етнак, просто... Не бе, ти полей бе, как? Ти какво прави, не да фърляш. Аз сме... Ето едно и също. Чакай бе, тя линията изчезна бе, ние къде сме? Може би просто през нощта. Ние сме на същото място. Чак, чай, не, ние бъркаме нещо. What? Абе, не бе, ето го тука бе, да, чакай бе, ела тука. Ето тука, къде си там, ето го, ето е линията, бе. А, Влади, да гръмна ли те на разбазука? Ме, не знам, ще помогне ли? Не знам, виж. Ай, поли. А, аз те помислих, аз помислих, холи, това за, за тебе, ето, я там. Хитро, хитро, хитро. Коли бол, здрапни се! Пуснете се от чилият с колилетата, каза Гошо Край. Не е страшна. Нищо не може да ме спре. Су, релакс, Вайдерча. Влади. Да? Виж какво държа. Много хубава работи държите, ама що към мене ги държите? Аз го държа към не сега, ако то цели. Вие сте като ловци на митове. Намирате нещо и го гърмите. Голям жубези, ей. Ами много е страшна тя, бе. Много си страшна. Сега признай си тики, че е страшна. Dead by Deadlight. То само името, като го кажеш ти. Вади? Искаш ли да метна фойерверк? Да изстрелям по-скоро. Искаш ли? А, Вади? Да, да, а какво? Да, да, добре, добре. Че? Гледай. Кога да гледам? Гледай, гледай там, където стрелям. Там, където стрелям. Гледам. Да. Гледаш? Тесно. А ти откъде имаш с базука? От коледна, по-скоро от... На... 4 юли има реши ги в магазин за оръжие. Mm-hmm. Специално за деня на Америка. Mm-hmm. А, тя линията да не черва? Не, ето е. Ето е. Ето е. Има, има, има нещо тук и тези дънери не са случайни. Дънери, дървета. Мистерия. И как остане? Тун-тун-тун! Да, да, точно, точно. Сигурен се, че в това, дето беше, няма. Върсточко, искам парти ту в плиз. Може да поканиш холибол? Стой по принцип не говориш, защото май сега, няма сега. Микрофон, ама. Няма микрофон.
Е, сега ще го поканя. Ако, ако е ти плюс си бебе, а? Ама не е страшен бе. Викните, викните пътока, той нали пътуваше? Да, той пътока, ако дойде ще разгадай мистерията сигурно. Но... Може би трябва да се качим на пъновете и да правим ето така. Това дали ще помогне? Ей, баш сега ли Фауър, благодаря ти, Лексус. Шегувам се, ама не ми се видя как съм на пъна и правя така. Обичаш ли пица? Пица ли чух? Редовно я взимам от масата на Влади, докато не гледа. Стигли за пуки, хаос, е някакви усмихнати неща, де ти слизат лицето и страскат, безплатно е. Усмихнати неща, ли? Ще да метна фойерверка. А, Влади? А, да, какво добре, окей. На този дънер може ли да се кача? То се по-голям. Оха, гледай сега. То тук е най-много... Чакай, бе, ако съм на дънера, може да видя нещо друго, бе. И те са в една линия, по принцип, да. Тези дънери. Влади, да? Знаеш как да правиш как? Така? Натискаш два пъти R3 там, където си гледаш. Аха. Този джо, втория, да. Ето. Виж слънце, небе! А кой... Виж дънерите! Да. Виж дънерите са в една линия! Опа! Виж стъпих на главата на Холи Болчо! Да, наистина! Наистина! Уху. И защо са изрязани? Защото са дънери! Не бе, те дънери са когато ги изрежеш, преди да са... Преди ги изрежеш не са той дънери, да ти кажа! Те са дървета! Прочете ли ми да го наводните скорост? Колко мишки са резервирани? Криси, има мишки в момента, имаме бройки, така че не се предснявайте. Някъде около 5 броя са резервирани. Еч! Ами, ти имаш ли самолет, бе, бъка? Еч! Да, имам хидра. Нямаш ли нещо друго да се качим всички и да отидем на Чилиад за малко? Да, добре. Ама, по-добре кола. Имам бърза кола, бързо ще го изкача. Или, да, оная джипката, голямата. Баш пътока ще разгадае ти. Нещо вътре и той ще разгадае. Виж, да е дънер. Пред мен има оформено лице. Та е ли? На кого прилича, бе? Ема, е, дънер, нещо грозно. Да, има лице, ето. Това е устата. Ето устата, това са очите. Ние сега, ние по принцип в началото на Чилиад ли сме? А, да. Ми трябва, да, трябва да сме в началото. Да, да, там сме, там сме. Е, сега идвам, е, сега ще ви взема. Добре, добре. Е, големия дънер, лице, давай, давай, наистина е. Това какво значи, бе, Скаймастер? Виж небето, виж дънерите, мравките, мъркуча ми, слънцето, пак дънерите. Вижте колко... Ей, стой, здрасти, hello, it's me, здрасти, стой, какво правиш, къде се губиш? Аз знам, че се губиш и знам къде си. Хамам Баир ли? Аз даже не съм го прочел, бе. Вари, къде е ли? Сабъртут? Ели беше вчера, онзи ден. Всъщност не знам кога беше Ели. Най-скоро го купувам, само трябва да кажа на мама да ми е 20. От спестяването ми казва Криси, благодаря ти. А, може ли да водните Лос Сантос, ако не го прочетеш? Аз се отказвам да пиша скорост! Ето прочето го, прочето го! Най-после! Затой, как си, какво правиш? Виж езерото какво има? Виж в езерото какво има, го-го! Къде има езеро, бе? Ти съвсем мал прави сега. Чакай ми транспорт в момента. Бъката идва с хеликоптер. Да... А, това е с хеликоптер ли? Чакай, опа, извинявай. А, нищо, нищо, то сигурно е част от загадката това. Ей, ако ме набиеш в един дънер, дали няма да вляза вътре, бе? Я, мисля. Какво? Я дай по-големия, че ти си колко той е. Каквото и ти не ме набиваш от дънера, ти ми удариш шамар в гърба. Затворен шамар.
Затворен шамар. А, да, затворен. Юмручен шамар. Викай ми Мони, ако може, Сабертут. А, ако мога да го запомня, ще ти викам, пич. Ай, как си го отвори, бе? Ами, искаш ли ти кажа? Ма ти, що взе така кола за двама човека се? Чакай, аз сега ще взема... там... да, само да ти покажа. Мишки на специална цена от DDZ на килограм. Браво, геймера! Килограма, 9 лева. Хубаво звучи. Е, там някъде искам да отидем нагоре, ама нещо да вървим, бе. Искам да отидем с един хеликоптер. Добре. Ей сега... Ти ми удари шамар у гърба. Ами давай, Трезър, дали там са би шамара. Редстоун, здрасти, здрасти. За един вилъра, соля да, благодаря ти. Шамар с крак. Ако е страшна, ти си бебе, бай, дей. Еми, бебе съм. Какво правиш? Бебе куче. Как си, Влади, The Monster? Здрасти. Много добре, благодаря. Ти изкара по ръба на дънера от колата, може би ще влееш. Ако ти изкара до ръба... Вари, о, Сашко геймър! Охо, гледай там, където Ели кара фонове, се прави по-добре, пак ми игнорираш. Сашко, Сашко, моля, не пиши игнориране. Какво правиш? Какво правиш ти? Губиш се много. Какво правиш? Хе-хе-хе. Запази ми падни. На най-тъпото място са сложили самолета. Два пъти ти написах нещо дълго и ти не го прочети. А, ти го гилиш. Пичове, много сте. Аз се концентрирам някой път да играя. Моля ви се, не се сърдете. Все пак, чета почти всичко. А, вари, до нейта... Дърня идва. Редстон. Аро, какво е изтърва? Хенкелчо, ми, какво да изтърва? Изтърва дънира, който стана на лице. Изтърва, нищо не си изтървал. Ани, на върха на Чилият има карта. Знам, знам, Волен. Знам, че има карта, пък аз тук знам даже и къде... Къде е входа, обаче не мога... Мисля, че ще падна. Мале! Крищо беге. Мале, бъди, жена. Кова е тази жена, бе? Деница? Ама, Деница, защо си облечена така, бе? Плашиш ме, бе? Иди ми да направи така! Когато искаш планината стоя, клин човека, едно иска да играе гучек, докато се качва. Как си возиш отгоре човечеца и като падна ми напомни на куча, когато падна джапанките от Чилият и се удря клинчето от ръсни от тигър. Работа, Влади, много работа, ама навах съм в тубата. Окей, Сашко, благодаря, че ми... Се отби да не видиш зайчето, Рали, здрасти, куче, много ли изпуснах, ами малко така. Стикито, бебе куче. Стики, благодаря ти. Благодаря ти много. Може ли линк за сайта, благодаря. Нашия сайт се казва kotiproject.bg. Здравей, кучо, как си, Just Do It? Здрасти. Добър вечер, кое е тая нова мистерия пак. Леди Даймонд, мистерията е такава, че ние вече я видяхме. Сега не мога да повтарям, защо идваш толкова късно. Шегувам се, ама изпусна да ти кажа. Знаеш колко беше интересно? Видяхме линия на пода. Гърми дънери и добър вечер. Опа, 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 не, изчупих се врата. Мале краката ми. Не, ужас. Да. Стикито налазва. Трапро. Мистерията на наркомана, който бе? Какво се е случило преди няколко дена за заглавието преди два дни? Криси? Какво се е случило, бе? Ами гледайте, ако за YouTube говорим, гледайте, то не може да се каже сега е така. Ей, то ще стане нощ. Морето има вход! За Т01, но не знам къде е точно. Казва Тони, ние знаем. Деница, защо избра тази дреха? Обяснете. Защо? Вас ви питам. Защо нямате...
Ей, Дипак, сядам тъс соча сега. За кой ми покажеш средни пръсти? Защо нямаш потник? Защо не мога да ти соча сисите? Ето, като ми говориш така, падаш. Като ми говориш така, падаш ли? Аз падам ли? Ко падам бе, Лид Даймън? Ами, ние ко разгадахме, да ти кажа честно, нищо не разгадахме. Просто показахме един вход, нали, деца вика. Хело, Дрифтерчо, здрасти, здрасти! Ехе! Деница ти, нещо си... Чакай бе, чакай да ти видим това, стой там. Ето, това е. Това е. Сизите. Писах, ама имаше много музика, не се чуеше, бях само на чат. С забил екран, казва за това е. Лейди, как сме днеска? Чакаме хеликоптер да дойде, ама явно няма да дойде. Ей, сега идвам. Хеликоптера пристига. Добре. Само взимам и... Кучешко падане. Абе, ей, не гледайте бе, зочиш сисите на страни, а отзад, дай, дай. Той плешиво бягай свой трибунов, да. Вари, ако сложите на всеки един дънер по една стики бомба и ги взривите по едно и също време, да глични и да стане нещо, да пропадне пътя. Виж, има някаква връзка. Аз не мога ли тук да се изкача? Искам да се изкача, не да падна по гръб. Ерик 0678, благодаря ти много за фаура. Какво стана, бе? За втори път се самоубивам, понеже ми беше един пусна ракета със самосочване и аз се блъзнах за втори път. И сега пак трябва да дивам. Той аз се самоубивам постоянно. Лори, здрасти, Електра, отново съм тук и нося сокчета с белина за всички. Добре съм, малко изморена, но сега бях навън. Ти как си? Благодаря, добре. Разгадахме разни такива мистерии с пътища начертани на картата, пък всъщност несъществуващи пътища, линийки, горяхме ги, взривявахме ги и накрая стигнахме до Деница, не знам и аз как. Което показва постоянно средни пръсти, което много не е приветливо, но... Но ние след вчера вече нищо не може да ни изненада в една жена, която всъщност Деница не е жена. Мърси ме да гледам 3 часа и половина. Иха, гризи, еми. Бях навънка по... Okay, just do it, наистина ли? Бяхме двама, знам хора, тия кучеци удариха. Вчера бяхме на сватба. Аха. Кой играе GTA 5 на PlayStation 3? Елена играе. Даже онлайн я има. Кой ти на колко си? Lady Diamond, приятно ми е да ти представя нашия такова. Когато изтрезнее ще дойда, флипче. Пич, ако говориш за мен, аз по принцип не пия алкохол. Ама както де. Деница мъж ли? Мисля, че е мъж. Защо не ти ли прилича на мъж? Това не е ли мъж? Не. Тези гащи? Не. И това лице? Влади, сега ще взема хайдрата и ще направим едно нещо с нея. Влади, до сега бях навън, затова не гледах стрима. Дрифтърчо, ти как си бе? Не сме се чували отдавна, не сме си писали така, деца вика. Игнорвай се, скайп пиша ти, Влади, се правиш звън линия. Солид, аз нямаме време, пичове, за скайпове. По принцип пишем по Дискорд и по такива. С скайповете аз казах, че може да пишем, но за в момента имаме много работа. Дрифтер, сигурен ли си, че ще стигнат за VR проекта? Еми, аз се радвам, че разбирате за какво стана на въпрос. И ние естествено не искаме цялата сума. Просто това е начин да ви кажем какви са ни следващите неща, защото така или иначе... Благодаря ти много, Дрифтерчо, благодаря ти за донейшена. Вади, ти къде си? Чаре, едно хорче, втори ездрим, мечка, така време. Гогилиш! Кой ти, белина, не пиеш ли?
Обичам само чиста водичка. Ама чиста да се смени на 3 часа, мяу. Рио, здрасти. Кирон, да геймъра, здрасти. Благодаря ти и на тебе. Пермаментен джентълмен. О, моторче. Това моторче на кого е? Е, вади идвам. Кой е с хеликоптера, бе? Може ли аз да се кача? Е, прекрасно. Стига сте ме гръмяли! Що ме убие? Защото ме гръмнаха и хеликоптера те уби. Добре, добре. Тя е съвсем слушащая, вече. Къде съм? Аз къде съм? Вади, в туч ли трябва Вади, да пиша, ако искам те, да съм? Адератор. Ай, Електра, първо не трябва да го пишеш тук. Трябва да прочетеш това. Кога ще взимиш за комп? Ми волен, надявам се да е скоро, който играе GPL на заплеше, да ми пише. Здрасти, Атанашо, здрасти, важно отиди. Накрая на оня път и там на мапа се вижда една отсечка. Отиди там. Да бе, вижда се отсечката. Хори, ела да ме вземеш, моля те. Благодаря. Да, сега утре ще знам. Здравейте, какво е това куче, само не мога да разбера. Грас. Давай. Това се е нашия проект. Пичове, какво стана тук? Що са пренасели така? Ние мистерии търсим. О, добър вечер, Сашо. Випник. Приличаш поне на Сашо, де. Сашо, що ме удари у гърба, бе? А, не, значи ти също Сашо не си бил Сашо. Другия Сашо. Какво е това турбо? Котинци ли? Котинци е нашия забавлителен бот. Кой ти е любимия бот? Ми... Кой ми е любимия? Много любими. Праско. Потока иска аудио. Вади, взимам ти джипа. Ами ако изключим факта, че имам разтегнати влакна на мускула, съм добре е ти. Ей, кажи на Деница да се облече, ще настине. Ела, Вади, качи се. Качай се бързо. А, къде? Чакай, аз само за секунда ще в едно парти. И ще се върна. Добре. На мапа има изобразена ръка, ли? Сериозно ли? Добър вечер! Вади, какво става? Търсим тук мистерии в GTA, като търсим. Кога ще играеш Outlast за мен? Ами втората част, още рано. А така. Рано, да не оплашим това, че... Това е турбо пред някой, който е и модератор. Криси, имаш предвид, това е батерийката ли ми? Това е турбото от това. От самия Twitch. Кой сте там? Искаш ли да таковаш? Ти GTA-ката ли си? Да. Ами искаш ли да дойдеш в партито с бъката? Хубаво ще ме найдеш. Добре. А аз ще отида и ще инвайтна. Добре. Айде. Пак съм тука. Ще поканя... Поканвай който искаш. Ей, сега ще го... На потока... На потока паточенцето му. Виж кой е тук. Голям гараж и ранг. Помните, може ли да виждаш на проекта, че минаваше известно време? Рио, ами проекта... Проектът е, че правим едно ново помещение, където предполагам... Там ще бъде, за сега не мога да знам, защото е още доста, нали, далеко като цяло.
Проекта, в който ще има камери в самата стая или ще може да ходи в самата стая с 3D-то и разни такива по-плашещи леко. Патока ли бе, вкарвай го бързо, стиките. Не, братно. А как се съджестваше? Да. Как се съджества, защото ти ми го изправя... А, ето го. Възбужда мацките само с ранка си в GTA 5. Та, и така, Рио, плашеш ти малко така игри и ще гледаме интересности. Айде, патока е тук. Защо не говорим? Много бързо, като паточенцето. Тикито, жени, мъже, на всички им падат гащите. Е, не, аз тогава няма да ходя в неговия гараж. На втория стрим дали ще има GTA 5? Уч! Не! Стой! Паточенце, тука ли си? Дай, аз пак така ми съм кал, я не съм... Е, знам бе, ама то вече те отиди. Е, кога ми направихте джипа, бе? Бронирания джип? Чакай, той защо пуши? Защото не може да изкачи към. Чакай, трябва да го обърна. А така, стой. А така, точно, обърна го перфектно. Аз ще показвам средни пръсти, докато умираме. Не може да умрем джип. Така, само най-много да спре да се движи. Така, Влади, значи следващата игра Outlast и след Outlast какво имаш? Втория стрим Outlast, пък първо ще направим едно хорово най-вероятно. Ама да го качиш в YouTube, защото трябва да качиш в YouTube, защото аз в Twitch не мога да изтеглям, не знам защо. В Twitch не можеш да гледаш ли? Не, да го изтегля, да го дроутна. Да го изтегля, не. Само в YouTube мога да изтеглям стримовете. Ю-ю, Русата е тук, айде бързо, къде е стикито, точно така да търсиш е. Трейзър, мога да ти пее на уше. Братът на патока ще бъде патенци, казва Колев. Две блондинки разглеждат снимки, едната казва: а, това е дядо ми на 11 години. Я не знаех, че човек може да стане дядо на 11 години. Много е готина така. Коя колата ли? Коти ти имаш ли стикита? Аз ли бе? Да, имам бе. Електра, втория стрим. Ще започнем с хоро. Той стики май не знае какво е да играем и хоро. Ей, значи всички дойде да са забавни, само аз не мога да се забавлявам. Зайчето, защо? Кво стана? Много се радвам, че някой кара колата, защото мога ви чета какво пишете. Да. О, аз съм при вас и така. Кво ще правим? Ами, като се обединим тук, какво ще правим, може да отидем на някъде нещо да правим. Така, сега... Влади! Че го качиш ли в YouTube, то е автория стрим с Outlast? Да бе, аз всичко качвам бе, почти всичко. Хурче. Ага, защото аз... Знаеш, че не мога да ги изтеглям, нали, от Twitch не мога да ги изтеглям стримовете. Влади, това е Калуян, с който заговориш, запомни го. Еми, аз по принцип имена не помня, ще запомня, че с този, който говоря, се е казвал някакси. Това мога да го запомня, другото не мога. Хурчето. Изобщо играта. Кой искате ли? Крадеца. Въпрос, какво образуват наредени в редица блондинки? Отговор, въздушен коридор. Запомни го, цар Калоян. Качи се при Деница да ти покаже какво има в планината. King Players. Окей, бе? В смисъл, нали никой да не убива никой, защото до преди малко бяхме заедно, но някой ми удари шамар в гърба. Не бях. Не беше. Ау, гадо. Да идвам ли да те взимам какао? Не, съм. Аз съм правил. Къде си? Как така хоро? Рио, абе на една игра... На една игра играем и това. Абе, пак ям такива, бе, кръкченца ям, бе. Сори. Ти да не го знаеш къде, бе, Бука? Кое? Ми има едно изрязано така на самата планина, има един квадрат изрязан. Ау! Ааа!
Кой ме убил, бе? Забравих къде е. Някакъв Сашо Довеч. Но той е бил всички без... без Влади. Е, защото той е Сашо Довеч, защото аз съм от БГБ, пак той е от БГБ. Не говориш, ще има ли на втория стрим? Велиславе, ами може би няма да има на втория. Какъв ти е телефона? Samsung. Няма да ти убиват. Окей, ми дайте да се срещнем някъде. Аз много искам да го видя този вход, защото само съм го виждал на клипче. Бай, отивам на друг стрим. Окей, клипче, бай бай. Той ще навали стримато, забавно. Дани, здрасти. Абе, това е то, защото долу, че ако намира прямо... Зайчето Раил, здрасти Мими, здрасти. Как сме? Малко... Репорти го! Я ще го репорти. Айде да го махнем. Зайчето Раил, кажи нещо смешно. Не го кликна направо ти си. Ама мечките, не мялката. Я изпей малко от Елвис стайл, защото Ютуб ще ни шибне един гръбен шамар и ти знаеш ли какво хорче ще ударят. Ето, бум-бам, буки-буки-туки-муки, шуки-мял. Когато стана перфетъка. Гусови за кик за това Сашо. Готов. Кога ще се качите най-накрай на върха на Чилият? Така и не съм го виждал още. Върха на Чилият, ето го! Имаш рядката възможност тики да чуеш, да видиш. Вади. Забавно е, но другия ми приятел. Няма проблеми, Флипче, изобщо не се притеснявайте хора. Ако имате работа или нещо друго да гледате, няма проблем. Вади. Да. Отиди на Options, отиди на Online, после на Players и отиди на Саша Дончев, после на Десни Кик и е, така. Е, ма що, що? Защото той не може да се качи до планината. Има аз неща да го киквам, бе. Да. Сашо, чай, че ми заби менюто. Сашо, моля да не убивай... Само за малко. Као? 17 блондинки, блондинки, чакат пред дискотека. Минава млад мъж и го пита, какво правите навън? Една от тях отговаря, е как, какво? Пише, че под 18... Че под 18 не пускат. Трябва да са 18 да... Каква е другата мистерия? Че не мога да изляза от менюто. Пичо е... Айде, мангал, ако и се спиш... Добре, той няма да се спри най-накрая. Трябва някой да му се свилите. Е, путка ма, е сад. Не, само моля, не псувай, молята. Ами няма слам, ако то са какво хитни, защото няма бро, пък аз други не са хитни. Е, ари бе, той е най-игра, бе, човек. Ами игра, ама аз не мога да отбавам се. Ами дай са, напрей са така, бе, напрей са пасивен, бе. Пасив? То... Уф, вярно, бе. Да, напрей за пасив и готово. Обичам да рисувам, да. Трябва да... Къде, не съм ти питал дали рисуваш. Аз съм Русо Коти и съм на 2. Да те нарисува, искам да те нарисува. Кажи му, кажи му, че искам да те нарисува. Страх ме от кучета. Обичам да чувам от високо. Стики я ми объркал сега малко. А, много, много хубаво паркира. Аз как ще изляза, не знам. А, излязох. Чакай, трябва... Холи Балс, обърни го. Обърни го. Не, не, той е перфектно. Не, не, идеално си. Ама не може да се качим после. Затвори се. Ти за какво подскачаш? Уи... Чакай. Даката, как да те приема? Смисъл, пратил ли си ми това? Окей, бе, ще аз ще видя за приятелство някой чака ли. Опа. Хайде, обърни джипа. Не, не е страх. А, ариде? Ариде? Куча, ариде, пога къса. Има ли как да говорим?
Смисъл? Давай, брони джипа. И колко реквести, приемам ви всичките. Дай да те видя сега, бе, Саша Донче. Абе, нали ги приех, бе? А, да, приел съм. Приел съм всичко. Знаеш ли, като те видя все едно, се сещам за Стоян, казал един габровец на друг. Защо? И той има да ми дава 5 лева. А, гади да те видя, бе, Донче. Вандерсар. Изведнъж мечка. Изведнъж мечка, да. Ей, сега идвам. Бъка, ама ти защо подскачаш това? Това демашна. Той кеф ли ти да го правиш? Как така подскачам? Чакай. Чакай да видя на стрима. Не. Вижте го как скача. Вижте го безсрамник. Опа. Не, не искам. Кой е? Обърнахте ли ми джипа се? При теб се е бъгна. Ааа, то тъй се, тъй ще кажеш. А, къде са тия пе? Ага, не снимай, ама да. А тия перки там ли бяха преди? Антени ли, перки ли, какво е това? Той с мита, твърко е. Той е бот, гумезе... Виждали какво държи в двете сърце? За мезе го взехте, да, точно! Това ще гончат на колко ги е? Ето аз искам хъско голямо куче, ще ви изям! Хенки, Алчо! Кусти! Това ли е върха чилият кучо? Да, точно! Какво виждам, виждат очите ми? Хеликоптер? Този хеликоптер защо реши да се самоубие? Е, дойдоха ни. Дойдоха ни гости и те умряха. Защо? Мистерия. Защото се разбиха. Тън, тън, тън. Не, бе, не се разбиха, нещо стана. Хеликоптерът им загуби тяга. Тук сигурно няма кислород на върха. Виж сега, ще правя паркур. О, паркур! Паркур ли ще правиш? Е, покажи някоя гледка, много обичам да чувам над високо. Да, да, знаеш, всеки гледай са, най-страшната гледка от чилият, сега ще покажа. Владко? Да. На колко е Сашо Дончев? О, не знам, не знам. На колко е? А Влади, знаеш ли аз на колко съм? Ми сигурно си на 12. Ама аз на колко съм, На 12? На 15 ли си? На 18? А, кой? Гост? Умрели гости ли? Да, умрели бе. Да. Ти дойдат гости и да умрат. Здрасти, кучо. Да монг, здрасти, здрасти. Покажи иллюминатите. Виждам нов модератор. Дидо, това е котинци, което, което е много хубаво, много красиво е. Мяу. Отарак. Мале, Стики, харесва ли ти гледката? На 36 години. Ще се хвърлиш ли после от тук? Да? Много лесно. Бати, ти от мъга къса ли си? Аз съм от Коти, бе. Не, от Коти Project е. Това е Котенц. За бъга баса ли си за бъга къса? За бъга баса. Влади ли бе? Не. Владе, забъга къса май. Виж, Стики, това е карта на мистериите в GTA-ката. Влади, ти си забъга къса, не? Аз съм за... за всичко. По-добре, не, за всичко. Тото аз мисля забъга къса. Ти долу ли си или се качваш? Аз ли? Идвам. Идваш ли? А, добре, виж, какво идва ти, бе? Що толкова трудно идва ти? Що сме пеша? Пеша ли сте? Пеша, не? Пеша? И ти ли се очудваш? Не знаеш ли, че идваш пеш? Аз съм пеше. Не? Моля, наври се в кучешкия гъс. Аз идвам пеш. Здрасти, гаджето ми казва, че иска куче и аз си казвам следното. А, при Коти Баражек? И ще имаш. Ми да, много точно. Мало, Коти взех,
Да, не ми говори за такива неща, мрр, нищо, че искам тайно. И же, just do it, виж колко хубаво ти го отговори, бе. Много страшно тук, бе. Как ми се иска да скоча от тук обаче с парашута? Опа, извинявай, Влади... Коли. Влади, откъде беше, бе? От коя град? Сливен. Къде ти? Близо ли до Търново или до Варна? Дали сме близо до Варна, не. Ли? Или до Търново? Към 100 км. На мене всичко ми е близо в България, не знам. Само там, да, Сандански, Петрич, да? Малко далекичко. Аз тогава съм идвам у вас, да играем тогава. Да, идвам, търно. Еми, и Видинско също ми е много далеко. Много хубаво, много красиво, коте, особено отговорите са просто супер, каза Трейзърчо, нали? Аз знам, че Трейзър ти ще хотниш първи по нея. Вадин, знаеш какво ще направя аз? Аз ще идвам у вас, ще ти пърнем топка и така ще си играем, че ме носиш. Искаш да те нося ли? Не, аз ще ти хвърлям топка, че ми я носиш. Добре, добре. Вади, искаш ли да играем рейс? Деница, имаш ли хеликоптер, бе? Оле, май, аз трябва да имам. Хора, аз ще скоча от чилият с парашут. Как ще скачеш, аз сега идвам, бе? Чакай, ма. Еми, то по принцип не трябва хеликоптер, ние тук най-много да са убими. А лом далечко ли ти е? Еми, да, монк. Ако ги скочиш, можеш ли да се мандрахерцаш и във въздуха? Мога. Налява се и идва пълната си мощност, освен че ми се спи малко. Хвърли се, моляш. Съхвърля, иди ми да се изхвърля, да. Чакайте на мене. Айде ще се хвърлим. Ще се хвърлим от чилият групово. Да. Чупих колата, край. Чупих я. Няма. Идвай, чакам ви тука. Почти не спах, събуди се сутринта в 8:20. О, лади, хутнал си. Съм, ама направо джапанките са толкова схутнали. Добър вечер, как си, пита Мими. Като искаш ли фафо е, нинса, може, ама каква? Добре, мъркуча, кучо, пойги да бъде да видя. Кучо, Деница, мъж ли е? Just do it, ми е на мъж би, бе. Тъй като го гледам, пликчет тъй, на мъж би. Само да кажа, че кучето не може да даде сладко, бай, няма ти даваме сладко на тебе. Кой литна с такова, бе? Кой скочи от планината, нали? Група ущяхме да скачаме. Гогилиш? Ама аз и Перник ми ти е близо, точно да. Ма виж ко, то до Соф. Не, Перник е горе-долу. По-добре. Вади! Аз спаднах. Вас. И не мога да се изкача. Аз се качвам вече. Гоше, радвам се, че си тука пак. Яко ще ми помогна ли? На теб ли ти се спи? Станах в 5. Мали, Мими! Идва ти ли? Идва ми, чакай, Влади! Чакай, че... Паднах заради Деница. Влади, аз на тия няк давам шоколад. Що е? Ще ослепея ни, дей. Точно заради тия няк. Да, ще ослепея. Аз веднъж ослепях. И от тогава с повече ням. Ела в Петрич да те черпе сокче или фафо хипер. Покажи и кучо поиката. Би ли играл с фейскам, Вандерсър? Зависимост как гледаш нещата, аз съм си с фейскам. В образа на куче, мисля, че идеално си показвам мистър Патрол. Или по-скоро мистър Патрол. Кога ще свършваш с GTA 5, Били Славчо? Идите ли, иначе скачам? Не, идвам. Влади, някой ще ми помогне ли? Аз не мога, аз съм вече и получи, че така ме прибавя. Искаш ти фафа? Те питах много си тъпо. Коти, ние са фафа ли чух? Мрррр, иди ми се сладичко. Ейц. Много ти не отговори. Котинце е много напредничево животно, такова човече. Имам PlayStation, че играе на него, да. Има, Влади, има. Тук Иха, крадец. Дани Бой Пандов, благодаря ти.
скачай на 87 вилъра. Влади, тука съм. Той ти тука съм. Аре, пими, да е мърмял бял, опа, мърмял. Е, виж, спя ти песничката, бе. Спя, бе, Трейзърчо. Къде си, бе? А? Аз съм тука, бе. Тука съм. Я съм тука вече. Холи Болс, пресвети топки, идвай. Влез в хеликоптера, ли? Сашо, къде има хеликоптер, бе? Ой, Дончев ли? Дончев е той. Ама има ли хеликоптер там, татък? Аз съм в тебе, да не ти проблем. Добре, ай, ай, скачаме, дай. После ако трябва ще дойдем с друг хеликоптер. Аре, на едно, ама борим от 3 на 1 или от 1 до 3? The Monster, благодаря ти. Ама е кнолен. Аре, 1, 2, 3, скачай! Как се забавяше, бе? Не знам, къде си? Не, как се забавя, питам. Не знам. Мога да показвам среден пръст във въздуха. И аз мога, ама аз са. Май, къде си, бе, брат? Какъв е смисъла да показвам среден пръст на въздуха? Аз човек, къде си ти? Аз съм над тебе, ти много бързо таковаш. Натисни лявата си гъба надолу. Натисни я колкото можеш. Ми отговори кога ще свършиш с GTA 5. Ми... Готово. В 10 часа ще свършим с GTA 5. Сега не ми се смена играта. Ради за малко да си заклещи кръка в стола. Абе, Нинса, ти да вземи този стол да го махнеш, да стоиш един. Може да и с 4 крака, ама пак ще и добре. Абе, Влади, аз съм босс, не иска да ако ще тайм като са босс. Ще ти взимам, ще ти видиш едно нещо, една картина. Окей, Сашо. Сашо, обаче аз скочих. Надявам се да ме чуваш. Село 2R2. Ила тук. Много малко хора я знаят. Окей, окей, супер. Падам. И пада и аз... Чакай. Сашо, ти ли си там, добре? Сашо, аз тъй хеликоптера няма мога вляза. Дай като падна долу някак си. Ох, то Сашо Дончев ме убие, Сашо го убие. Чакай, Влад, чакай малко. Абе, напред са пасивни, бе. Ами, нищо, той има обръв постоянно, трябва да умре той. Не. Влади, Латка, тъкни да го убия. Чакай, че паднах много лошо. Ето, идвам. Кой е тъпата кола ме уби? А, 9 часа, 47 минути. Вайти кола, викаш, 10 часа ли свършваш и... Да, ми е сега 13 минутки. Аз се качих в хеликоптера при тях да ми покажат нещо. Как се размаза стикито, даве, заклещи ми се. Закачих си на дървото това. Парашута и... На птичките си го показвам, да. Има лойка в това. Играеш ли? Влади, ще можете ли да ме вземете? Не отръжи, знам, мърмял. Какво? Ще можете ли да ме вземете с хеликоптер? И кой ми взе колата? Ах, не съм колата. Той мисля, че е пълен, аз не мога да видя добре, ама... От всякъде има хора. Бобито! Благодаря ти. The Bad Boy, сега съм с нов акаунт. Окей, Боби. Аре, бе, къде са ти сме? Ако ми пип... А къде сте ли? Гръцки чершаф и мачкаш ли? Идвам! Не ме... Не ме страх от кучета. Аз съм селско... Смело котел. Селско язбък. Аз съм селско котел. Селско котел. Селското котел го е страх от кучета. Вау! Когато има дъжд, виж тая картина, значи когато има дъжд има и такова. Има и извънземни. Кристиане, благодаря ти. Глупости. А, в стори мода ги има. Аз съм селско коте. А!
Чакай, задръжте се тука! Това е кокошка! Абе, тая кокошка нещо... Тая кокошка е странна Влади. Кокошка! Как може да нарисувате такова Влади, нещо, бе? Абе, не ви ли срам, бе? Чакай, ман. Това е мъжки... Това е мъжка кокошка. Аз ще ви взема с моя хеликоптер. Котинци кокошката, а за... Малко коти още ми, да, тя, виж, тя като вижда тъс кокошка и тя казва, аз съм малко коти. Е, много странна кокошка, а? Кокошка седнала на както, съм прилича на еко. Just do it. Е, виж тъс дума, как съм изпуснал, бе? Но вид кокошка, мъжка кокошка. Саша, благодаря ти, много готино. Не бях ги виждал, честно, особено кокошката, признавам си. Обаче това за дъжда означава, че сега трябва да видим и НЛО. Не би ли трябвало? Ама, Влади, то се вижда само в стори мода. А, тука не можем и да искаме, тъй ли? Ага. Да. Искам голямо куче. Ема, сега не, след малко. Много ти благодаря. Сладолец, две топки, казва. Аааа, демонстър. Чакай, Мистър Рок, здрасти. Това е кой ще ги бъде. Бобито, пише на кирилица. Иска да ти чета нещата. Нарича се Петел, казва. Това е дискъм самоед. Вали, купи ми куча самоед. Да вземи ми този холито. Холи там. А, добре. Понеже той е с нас. Искам да ми купиш куче самоед. Такова порода самоед. Кучешки самоед. Катинце е бот, сега го разбрах. Дюдо прото, сериозно ли бе? Ама виж какъв готин, нали? Признай си. Айде идвай тука. Поли. Той е кучопуйкъв мъжки вид. Тук ми е без охлада. И чакай, стой тук. Има едно в онлайн на Деница, ще ти го покаже, казва Сашо. Сериозно ли бе? Това ще ми покаже тия ни лове. А, бе, в стори мода. Саша Дончев, който е Саша Дончев, аз като знам да ще поем. Поли, напиши ми съобщение, ако искаш да те вземем. Ами, аз съм в хеликоптера в момента. Ще ходим май да гледам и... НЛО! Ох, чая да падна. Възмем да ти видя големи ти брат куче. Една така котка. Аз съм големия му брат. Аз съм големия му брат на Влади. Няма. Само за секунда ще отия при тяхното партия да ги чуя. Че много, много... Не мога да се разберем тъй. Ми пратиха покана. Що ми го няма? Аз съм Redstone и правя това за Мими. Не? Мими, Redstone. Добре, Мими и Redstone, благодаря. Чакай сега. Патока гейм ли? Чакай да чуем патока за малко. То па стана сега навалица тука. Ари, къв е този мод, бе? Ми красив? Хубав, Рио! Да видя. Бота е готин. Те е деда. Паток? Чу-чу. Влади! Добър ден, бе! Ти... Ко правиш, бе? Ту... Здравей! Направо ми спираш мисловната дейност, като чуя, бе, човек. Да. Къде е Lady Diamond? Ми, тука, бе. Къде е как? Как къде? Винаги е тука. Влади, помниш ли у нея, дето беше вчера Джона Парти, какво казах аз на нея в началото? Ме не знам какво казах, ама аз помня, че те попитах дали псува. И ти каза, че не е много.
аз се превеждах какво ти казваш и си. Руски араш е игра ми състая. И тя много ти се ядоса. Аз за них не зами. Редстоун, благодаря ти. Влади, Влади. Кажи поток, кажи. Влади, ще умитиш ли руски? Какво руски? Влади, ако може ли така... Може ли така любезно, понеже си ми приятел руснак куче, може ли да мутнеш руски? Да го мутна или да го анмутна? Да го анмутнеш. Добре, бе. Ето готово, готово, Алекс. Влади, ще те анмутнеш, от това е моето руско куче. Здраво, Влади. Руски, здрасти. Здраво. Абе, Влади, Теодора сега, нали съм се послал стрима и Теодор ми вика да се съднем за канала му, Тео Гейминг. Всички в партията съмнеме за него. Не знам, аз събва би правя неща, които са ми на кеф. Не правя нещо, защото за някой или за нещо. Така че... Теодор, чуваш ли? Мхм. Чуваш ли Теодор, сега? Той си решава човека, нали? Не спидете командата, то прави много. Nobody TV. Паток, кажи нещо сега. Теде, и той сега, ко ти беше гаджето вчера, тъй? Не. Ама ко беше? Брат, бившата. А, бившата. Ясно. Когато мрази гаджета ми, тя вика, че била... чакай сега, да внимавам. Чакай да видя каква дума да използвам. Влади, чакай сега, понеже искам да ти обясня, значи разбираш. Ами тя е... Тя вика, че гаджета ми е била... Не знаеш каква е била, защото искала да ходила с нейното гадже, което било мексиканец. И аз... И викам, да ти не е вярно, ти си такава, защото тя ходи с двама... С двама негри, в смисъл... Тя вика, че... Аз викам, ти си... Знаеш какво означава, с У започва и завършва на А. И няма да го казвам сега, Влади, спомни же. Да, ти си културно момче. И мишката ми е далеко да си го извадя, да си извадя 18+. Добре, както и да е. И значи тя... И тя ми вика, аз си викам, ти си такава. И тя вика, как съм такава, защото имам двама негри към мене. И я викам, ули майко, ходиш с двама, значи си... Някакъв, да? И аз, ма Влади, следващия път като влези, сега като я поканя сега, искам да излаеш. Я влазиш. Ама няма да и сега, защото аз имам 3 минутки. Какво е? АМК, тъй. Ти ще спираш ли? Да. Е, що вчера играхме до по-дълго с тя. Ама, то беше втория стрим, бе. И так, мръдни тука. Мръдни тука, само един може. Ама ти не искаш да правиш втори стрим? Да, на Outlast. Или поне ще се помъчим. Носбай ТВ, здрасти. Аз само те питам, Войти, откъде взял Outlast, бе? Откупи ли си или си качи така безплатно? Не, то това е българската версия. И таком. Ами когато, значи когато играта е достойна така вече, доста старичка, позволявам си, това е първата игра, която съм изтеглил, нали? Признавам си, ама тя... Ага. То не знам вече дали има и смисъл да се купува, нали, като цяло. Ама целта ми е да те питам откъде изтегли. Предполагам се досещаш откъде. Ще видя, защото и аз мислих да се камал това. Мене ми хареса, че е на български, ама тя няма нищо общо с английската, разбираш. Тя е преработка и де факто той да искаш не можеш да се купиш официално така, каквато е. Аха. И така. Той ще се в много различна за разлика от тая английска. Не, сега спирам. Добре. Паток? Влади, Леди Даймонд, пита ли са ме? Не виждам да пита. Сигурно нещо излязва за малко. Знаеш ли си с който имя на тъска, кое бе? Да, това е нелото. Не, какво е името? Истинското име на Леди Даймонд е... Сега ще чая да измисля какво е. Ай, американско. Истинското име на Леди Даймонд е Алана. Влади. Кажи.
Исис... Ама ние искат име на Леди Даймонд е Алана Инстън. Това е английското име ли? Невероятно. Да. Владяре, да играем нещо, искаш ли бе? Ами, да, аз една минутка ми остава до 10 часа и няма смисъл да почнем нещо, пич. Ма чакай, че ще лефтваш ли от партито, сега като му се спреш трима? Ами, само ще чуя за малко Сашо да му благодаря. Аз по принцип тази, ходихме тук да гледаме НЛО-то. Аз по принцип това НЛО съм го виждал. Аз мислех, че ще видим истинското, работещо. А това под водата ли ги търсиш? Работещо. Да, и мисля, че ще умра. Защото не си изчислих ребритъра. Имам един... Много е готино, в смисъл, ние го бяхме там. Ние ходихме там и... Трябва да го видиш. Готино. Е, брат ти дойде, бе. Даже минава 22 вече. Тъжно човече. Вече. Ами ви от кога сте тука? Що ни прати по-рано покана? А? Ей! Та брак, какво съм чека в парти майна? Умрях на един метър от повърхността. Вади, който би? Ти си звънски стример, четеш всички коментари на стрима, а не и другите, които четат, които ми харесат. Боби, то старая се пич, може и да игнорвам някой друг. Знаете, че ние нарочно. Тихо малко, кой ще опрати? Кой беше това вече, аз сега. А, то с който спрочето е. Аз ли бе? Е, отивам при Влади да си играе. Не ти. Едно друго момче. Влади, идвам. Пичуе, ми аз ще отида сам да се чуя с Деницата и завършвам. После ще играе малко Outlast. Ако случайно ни дойде малко тежка, не. Ако сте тука, пак ще дойда да. В GTA-ката. Да, евентуално не. Или ще видим, може и Need for Speed малко. Влади, за мен ще такова ще играеш, нали? Какво? За мен ще играй. Да бе, ми то ви ми напомнихте, иначе аз не бих. Като цяло. Ама да го качиш в YouTube да не забравиш, защото не мога го дръпна. Ма не бе, аз по принцип почти всичко качвам. Добре, ако аз може да го качиш, че аз трябва утре да правя на тази обещение. Руски убиха ме. Крит почва с... Аз се оправих с всички, бе. Вие просто ако искате си крит, аз съм се оправих с всички. Влади! Истинското име на лейдито е Николинка Есмерал, да казва Трейзър. Което е шега по принцип. Влади? Не, истинското име е Алана Инстан, ме момче. Е, че го и запомня, ама хем го измисли и го измука от пръстите и че го запомни. Влади? Да. Влади, брат ми да вика. А кога викаш ще я качиш този стрим, защото утре ще можеш ли? Кой стрим сега? Този, който в момента говорим, сега който говорим, ще бъде качен още тази вечер, а пък другия вече утре, защото иначе ще звънне на телефоните на 800 човека през нощта. Аз ще звъня от 12, не, до 9 стримта ще звънна, да ти кака да качиш стрима. Аз, да бе, ама хубаво е, ще го качим, няма проблем. Аз всичките стримове си ги качвам. И окей, за малко само ще чуя Сашо и после спирам пичове. Влади къвче е скайпа. Коти Project. То всичко ни Коти Project. В сайта ни kotiproject.bg можеш да намериш абсолютно всички връзки с нас. Ами аз ще пиша... Само ще кажа Влади, едно. Само... Добре, Влади, утре в 8 часа ще ти пиша на скайпа. Да го качиш. Добре, ама и не се бъзикам. Добре бе. Пиши бе. А Влади, те питам, ти видях на един стрим, че цели. Ти кой ранг си? Ти кой ранг? 4.5 нещо. Аз не гоня ранкове там, гоня кефа. Върнах се в Липче, добре дошъл. Имаме ни скинове. Мога да ти дам някакви скинове за това. Окей, благодаря за което. Аз рядко го играя. Честно казано. Добре, пичове, отивам само да се чуя с това и Патока, ако сте тука после, ще се чуем пак. Да. Добре. Добре. Айде за сега. Чао. Айде, Влади, айде. Чао. Няма да чуем и сега само за...
за секундичка. Бък куча да ни е Влади Редстон. Под тежка имаш предвид смешна. Сашо, Деница, здравейте. Опа. Здравей. Сашо, здрасти, здрасти. Здрасти. А благодаря за снимките на кокошка, която беше странна кокошка. Какво правиха, Влади? Ами, таман с потока тук говорихме, не знам ви дали гледате стрима. Гледам. И се чухме малко с него и така. А, тая чиния бях, аз съм я виждал, аз мислех, че ще покажеш истинската там светящата, въртяща се. Ами не, той е единицата, той е единицата, ми ги показвате работи, аз вика да ги покажем на тебе. А на Чилиад гледах днеска, че има на едно място точно изрязана скала. Изрязана скала като формата на квадрат и се личи там, че е точно като вход за нещо. Обаче той нищо не пробва, не му дой на ума, поне да го взриви с едно стики бомби, с нищо не му дой на ума и исках просто да отидем. Влади, там не можеш да влезе. Ама нали го знаеш, то самата, самите цветове някак си са различни. То е трева, пък има скала квадратна. Знам, аз на времето бех хакер и се опитах да влеза, ама няма нищо. Аха, няма нищо. А там предното, където бях, дали случайно го гледа? Да бе, аз постоянно гледам. В смисъл, в началото, където видях една линия бяла там до едни дънери, гледа ли? Е, там беше интересното. Стики бомби. И стикито се включва. И така, ами аз прекъсвам сега, благодаря ви. Беше много интересно с тези двете рисунки. А, това. Брат ми иска да го добавиш в приятел. Деница 666. А вие сте двама брата, така ли? Аха, окей. Окей, ама ние не сме ли приятели, по принцип? С тебе да, ама с брат ми не си. Той знае много интересни неща, може да ти покажа. И как бе, с Деница не сме ли приятели, бе, Деница? Да бе, ама, Деница той има много лимит. Той има Деница много лимит, има и Деница 666. Ааа, ясно. Това са други, Деница но лимит е друга, така ли? Да, това аз пък... Това сега просто... Ама той може ли, да ми прати покана, че аз... Малко не знам, честно казвам тук как да прати. Да, да. Окей, окей. Okay. Добре, благодаря ви. Аз излизам от партито, защото ми свършва вече времето за стрима. Трябва да спирам. Това, King Player Седеница. Окей, окей, ще го приема, няма проблем. Окей, okay. Чао за сега. И благодаря вас ти веднъж. Добре, чао. Чао, чао. Тега... Ари, има ли котинца в съпчата? Има, има едно, стики там се разхожда и има и още по принцип. Пичове, приключваме за сега, правим си един час почивка. Когато се върнем, ще започнем с ново хорце, ще накараме малко мишчици, меченца. Трейзър Чо, гледай да дойдеш. Добре, се идва Май или Трифонов. Деница е женско име. А ими, Велислава е така, ама... ето по принцип Деница, тя избяга. Кирил Константин. Добре, приемам всичко, няма проблеми. И така, пичове. Започваме с хорчето на мечки, ще ги караме малко да се разтанцуват. Надявам се никой да не го обидим. Някой ден дидо. Има ли котенци? Дали такова котенци? Еми, та не, може и да няма нужда там. Ще видим. Е, умирам да не са мишки. Идвам, ама да не са мишки. Трейзър Чо няма да са мишки. Израел Фенчо, благодаря ти много, че си тука. Обещавам ти, че може би след, след тази... това може да поиграем и на Need for Speed. Знам, че ти обаче няма да можеш да дойдеш, ако искаш гледа повторението. Просто не ми е спечели много Need for Speed, зато и не почвам като главна игра. Така, след един час, Деница означава дявол на еврейски. О, ясно, Деница. Вау, това не го знаех. Или, значи е хубаво, когато
създават имена, много добре е да се да се осведомяваме какво значат. Окей, пичове, в 11 часа съм пак тука и да видим какво ще правим. Хоро ли ще играем или ще ни дънзъкат зъбките от страх, що ме ято е с батките, тук съм е. Може ли утре? Може, зрелчо. Може утре да направим една вечер на състезания, да, смисъл такъв, с състезателни коли. Може утре да има драйв купче, Need for Speed и примерно с волана на Assetto Corsa, за да я видите в малко по-друга светлина, не тая, която видяхте вчера. Айди, хора, до после. До 11 часа. Чао, чао, чао. А, голямо куче обещах. Ето голямото куче. Идва голямото куче. Изи отива. Чао.